Хората са развалили Христовото дело. Аз искам очистено от такива повреди религия. А кои са тези хора, които са повредили Христовото дело? Разбира се, не вселенските отци, на чиято святост и мъдрост се удивлява цял свят. Тези велики мъже, изпълнени с даровете на Светия Дух, прославени с дара на чудотворството, изповедниците Христови, великите подвижници, най-посветените хора, могли ли са те да повредят делото на своя Господ и Учител, закона на когото се получавали денем и нощем? Ще ти обърна внимание още, че да се развали Христовото дело не е по човешките сили. Според думите на Господа, за Неговата църква порти тадови няма да й наделеят. Вече много различни хитрости измислил адът против нея, но тя стои непреклонна и непоклатима, защото е основана на твърдия камък, изповядан от апостол Петър. Този камък е Христос, Синът на живия Бог. Знаеш ли кой в действителност разваля делото Христово? Това са новаторите, хора, дръзващи да мислят, че са призвани да очистят религията. Такива са били всички ересиарси, от арианите до лутераните и до безчислените сектанти на нашето време, които са довели своето очистена религия до там, че в нея няма дух Христов, е оставено за приличие само едното негово име. Не обезуми ли Бог мъдростта на този свят? Коринтини 1 глава 20 стих. От кого, кажи ми, те са получили право да пресъздават апостолската и съборна църква? С какво са доказали те, че не се явяват самозванци? Със святост на живота ли или с дар на чудотворство, подобно на апостолите? Господ, говорейки за лъжоучителите, ни е дал средство да ги отличаваме от истинските учители. По плодовете им ще ги познаете. Виж Матей 7 глава 16 стих. Известно е, че вместо плодовете на светостта, новаторите са показали гордост, честолюбие и раболепие към страстите. И такива личности са дръзвали да се докосват до Христовото дело, позволявали си самопроизволно да обясняват Неговото Слово. Ние наистина бихме се почудили на това, че такива учители могат да намерят последователи, ако не знаехме, че се отнасят снисходително към лошите наклонности на човешката природа, на които Евангелието и Църквата заповядват да противоборстваме. И действително, виж какво са състояли техните преобразования. Нали не мислиш, че те, допускайки снисхождение в църквата и отклонение от древната строгост на правилата, са имали предвид да възведат църквата на предишната висота? Не, те само така са говорили, а всъщност са отхвърлили всичко, което стеснява своеволието на човешката природа, всичко, което смирява ума на вярващите в послушание на Христа. Те са отхвърлили таинствата, които не им харесвали, богослужението, което им изглежда уморително, постите, неприятни са тяхната чувственост и другото, узаконено от църквата, основано на Словото на Христа и Неговите апостоли. Такова ли очистване на религията желаеш ти? Нима, приятелю мой, ти си готов по-скоро да вярваш на тези хищни вълци, които ходят в овче кожи и от които ни предпазва Христос, отколкото на Неговите апостоли и на верните им последователи, които са били най-добрите от хората? Знаеш ли какво казва апостол Павел? Оние, които живеят по плът, за плътското мислят, а оние, които живеят по дух, за духовното. Плътските помисли са смърт, а духовните помисли – живот и мир. Защото плътските помисли са връжда против Бога, защото не се покоряват на Божия закон, нито пък могат. Виж Римляни 8 глава 5 и 7 стих. Моля ви, братя, пазете се от ония, които произвеждат разцепление и съблазни против учението, което сте научили, и странете от тях, защото такива служат не на Господа нашего Исуса Христа, а на корема си, и със сладки ласкателни думи смамват сърцата на простодушните. Виж Римляни 16 глава 17-18 стих.